Един поздрав за најмошниот Гого наказателят, за душманите и за вип курвите. Аз съм си Гого номер едно, но аз си живея като цар. Искате да падна, ама няма как. Жена ми Лиляна сияе. До мен завиждайте, курви такива. Напухнава ставам по-богат. Колкото повече ме мразите, толкова напред и нагоре ме качвате. Не може да ме съборите с празни джобове. Само ще говорите пари, коли, жени, всичко си имам. Вашата злоба за мезе я взимам. Не може да ме съборите. Вашите жени ме гледат и се кефят, желаят, ма с цялото им сърце. Не ме бърка. Бройте ми парите,